Здравейте хора, аз съм Гери и в това клипче ще ви покажа как да покажете на папагала си, че нещо не е страшно и да привикне към него. В случая ще използвам фасулка и тази елха. Тъй като не е много е страх от елхата, ще ви покажа как доста бързичко, ако папагала ви е опитомен и е свикнал с хората, доста бързо ще свикне с тази елха. Не, че искам да свиква, защото не е хубаво да се катери и така нататък, но просто реших да използвам този пример, тъй като това е едно от малките неща, от които нея е страх. Така, нека да започваме. За целта ще ви трябва папагал, просол и предмета, който не искате папагалчето ви да се страхува от него. Така, нека да започваме. Виждате, целта е просто да го слагате лакомството близо до предмета. В случая елхата. Седите така и чакате докато се престраши папагал ви да хапне, както се случва в момента. Виждате как след като си отхапе, отдалечавате отново лакомството, така че да му е далече. То съответно, тъй като е любопитно, започва да се оглежда, но при повечето папагали това не протича така. Те почват да се плашат и седят на страна. Затова трябва да внимавате. Сега, например, той започна да яде от елхата и такива неща. Трябва да внимавате наистина много и зависи от предмета. Добре, ще опитаме с нещо друго. Тъй като искам да ви го покажа. Ето, това е нещото друго. Това е една обикновена елхичка, да. Така, виждате, не е много общителен с нея. Така, взимате лакомството и го доближавате. И просто чакате. Чакате за действието. Гледате да сте сигурни, че то вижда лакомството, вижда и нещото, т.е. играчката. Ето, сега се престраши да опознае нещото с клюн, което е добър знак. Преди всичко важното е да имате търпение, защото без него трудно ще ви се получат нещата. Наистина папагалите, ето, вече почне да го чувърка. По този начин папагалчето ви ще свикне с каквото пожелаете. Има хора, които искат и наистина искат папагала им да е такъв общителен. Както видите, фасулка е много общителна, тъй като я гледам от яйчице, откакто се излюпи общо взето. До сега е спала, затова така се протяга. Виждате как ми дава да я галя в повечето случаи, когато и се спи, но в момента добре не се спи. Дава да я пипам, да я гушкам, да я хващам, да я галя, всичко дава. За да постигнете това нещо с вашия папагал, ви трябва изключително много търпение. Трябва да се въоръжите с такова и да го правите всеки ден да се занимавате с животното и така общо взето. Това исках да ви кажа, тъй като много хора казват, моя папагал го е страх да се качи на дадена люлка, която съм взела от зоомагазина, какво да правя? Единият вариант е или да го е страх от люлката и да не е свикнал с люлката, другия вариант е просто да му е безинтересна. Защо му е безинтересна? И хората се питат, защо му е безинтересна? Аз платих 10 лева за тая играчка, а то няма да играе. Да, случва се, знам какво е чувството и на мен ми се случи, но истината е, че трябва да... Папагалите харесват ръчно изработените неща от природата. Отивате и сега, не може пред вашия бог да няма дървета, слизате долу, гледате под дървото, обикновено има паднали клонки, подбирате си
и правите нещо. Взимате едно ножче или молите баща ви да ви направи някаква ръчно изработена играчка, ако вие не можете. И така, общо взето папагалите много повече харесват този вид играчки. Затова не се чудете, ако вземете от вашия зоомагазин играчка и папагайчето просто не показва никакъв интерес. Заради това е. Ето, ще покажа още веднъж и ще повторя. Взимате нещо, което е непознато и плаши вашия папагал. Взимате лакомството. Има вариант, по същия начин е и с качването на пръста. Трябва да се въоръжите с търпение. Слагате ръката си и лакомството. За да може вашия папагал да достигне до лакомството, той трябва да се качи на вашата ръка. Съответно, това е тактиката. Хоп! И той го прави само за да стигне до храната. Но по този начин, когато се обучават по този начин, просто защото когато се обучават по този начин, те го възприемат като игра и за тях е нещо положително, когато им предложиш Когато им предложиш лакомството, те го правят по свое собствено желание. Те имат избор. Или да се качат, или да не се качат. Затова трябва да се въоръжите с търпение, защото ако не решат да се качат веднага, това е или просто, че ги е прекалено страх, или просто храната, която им предлагате, не е чак толкова вкусна, колкото за да ги накара да се качат на ръката ти. Затова трябва да го правите всеки ден, да се въоръжите с търпение. И общо взето това са тези неща, за които трябва да правите. Общо взето, за да имате такъв общителен папагал като моя, който е много непослушен, защото иска да си играе, пък аз тук съм го хванала за едно видео. Трябва да имате наистина много голямо търпение, да се занимавате всеки ден с папагайчето. Той е животинче и са големи сладури. Имат мозък. Мисля, че това е от клипа. За тези, които са спечели, тъй като знаете, че скоро направих томбола, още не съм пратила нещата. И слушайте, сега има причина, поради която не съм. Тъй като скоро наближава Коледа, както повечето от вас знаете, и както виждате, аз имам ЛХ вече, сметнах за добре, тъй като доста се забавих, да получите тези неща като подарък за Коледа от мен. Моля ви се, не ми се сърдете, знам, че някои от вас нямат никакво търпение да си получат нещата, други пък надявам се да имат, но просто наистина това ще е доста символично според мен да получите тези неща за Коледа. Благодаря ви много, благодаря ви за това, че сте се абонирали. Ако не сте, знаете какво да направите. И ако ви е харесало това видео, дайте палец нагоре. Ако не, напишете защо долу в коментарите. И разбира се, много ми помагате, като общувате с мен в коментарите. Наистина, благодаря ви, защото вие го правите изключително активни сте там. Така че, благодаря много. И това ще е от този клип. Ето ви фасулка. И